Певицата Диона ще се изправи пред съда 3 месеца след като беше хваната да шофира с наркотик в кръвта. Обвинителният акт срещу нея вече е внесен. Певицата е обвинена за шофиране след употреба на кокаин. В кръвта й няма следи от марихуана, но в други биологични образци има следи от коноп. В кръвта на Диона се наблюдават и следи от температуропонижаващи лекарства. А пък поп-фок певицата Дебора, която беше хваната да шофира с 2,9 промила алкохол, вече е с повдигнато обвинение. И двете певици твърдят, че са невинни, трезви и просто са взели едни лекарства. Доктор Александър Канчелов, специалист по лечение на зависимости, е мой гост в студиото. Здравейте! Да, правилно поставих ударението на фамилията ви, нали така? В лабораторията може ли да се сбърка, ако вземем примери от тия две момичета, хванати с едни вещества, пък те твърдят, че са други, може ли да сбъркат наркотик с температуропонижаващо лекарство или с нещо, което Дебора обясни вчера, хапче срещу паник-атаки, каквото и да е това? Случаят е доста сложен и не мога да дам категоричен лабораторен отговор, но принципно погледнато, възможно да се допусне грешка в всяко едно нещо, но всяка грешка има нейните параметри на отклонение и на допустимост. В този случай тия нива на алкохол са крайно недопустими. За съжаление, човек лесно се подвежда. След първата малка чашка много лесно идва още една. А това замъглява себепреценката, съзнанието и води до крайно неприятни ситуации. За паник-атаки. Аз не знам какво има предвид това момиче. Но това хапче за паник-атаки може ли да направи така, че да караш и да не видиш справа кола пред тебе и да изшиеш? Едва ли. Но ако погледнем принципно, той е неразрешен законодателно казус, трябва да отчитеме, че са необходими радикални промени в настоящото законодателство, касаещо тестуването за наркотични вещества и способността за шофиране. Който има дупки. Проблемът е много, много видим. Текстовете са наказателни, касаят забранени наркотични вещества, а не отчитат това, че гражданските и човешки права в нашето съвремие включват хората да се лекуват с лекарствени средства, които не нарушават способността им да бъдат адекватни, да преценят действията си с рецепта или без рецепта. Да, и то без рецепта. Да. Но в този случай не съм запознат със случая. Аз бих коментирал цялостно, един по-широк поглед, но лекарствени средства, които се предписват под лекарско наблюдение, могат да дадат положителен резултат на появия тест. Лекарствени средства, които се попадат в категорията на така наречени безобидни, популярно казано, и дори се дават без рецепта, т.е. разрешени са и не са опасни, също могат да дадат положителен резултат на появия слънчен тест. Аз си спомням предишния път, когато бяхте мой гост в същото студио, ви дадох пример тогава имах проблем с носа и си пръсках капки за нос. И ви попитах, ако ме спрат полицаи, дали може да отчете положителен тест за наркотик. Вие казахте, абсолютно възможно, да. Да. Колко са лекарствата, които попадат в този списък, всъщност задавайки въпроса, аз съм некоректен, защото този списък няма, нали така? За сега не. А колко са лекарствата, които според вас би трябвало да влязат в такъв списък? Не бих цитирал конкретни медикаменти, достатъчно е само да споменаме, че поне 10 лекарствени групи, които се предписват рутинно и са необходими за поддържане на добро състояние при хора с остри и хронични заболявания, ще дадат положителен резултат на появия тест. Тоест, какво означава 10 лекарствени групи? Това означава. Пред мен има един такъв лист, ще го цитирам. Болкоуспокояващи, антибиотици, антидепресанти, антихистамини, стимуланти на централната нервна система, потискащи средства за кашлица, инхибитори на протонната помпа и така нататък. Добре, боли ме главата, дай едно аналгинче, може да ме остави без книжка. В някои случаи да, аналгин не, но други болкоуспокояващи средства, които съдържат опиеви съставки и метаболити, ще дадат положителни резултати.
човек, който няма никаква вина, ще бъде третиран като злоупотребяващ с хероин. Реален случай обаче. Пролета идва, аз имам проблеми с тревит. Взимам едно определено хапче, да не го казвам. Какво е да не му правя реклама? То дали ще би отчело? Или ако не ви кажа какво, не можете да ми отговорите. Но... Голяма част от масово прилаганите лекарствени средства с рецепта или без рецепта ще дадат положителен резултат на слънчения полеви тест. Проблемът е, че това при несъвършенството на сега съществуващото законодателство е липсата на воля настойчива и разумна то да бъде променено адекватно. Хора, които нямат никаква вина, не са опасни и не са в неадекватно състояние, ще попаднат под ударите на закона, а те са завишени до крайна степен, добре, което смятам, че е абсурд, като си ме предвид, че това, което е необходимо да се направи, е не да бъдат отнемани автомобилите на невинни граждани. А да се внесе малко повече ред. А да се преразгледа законодателството цялостно и комплексно. Дано ви гледат, дано ви чуят, дано се преразгледа и да има някаква той полза ще бъде от нашия разговор. Защото той е необходим и той е гласа на справедливостта и на разума. Благодаря ви. Останете с нас и новините по Нова Нюс.